Ние 6 месеца преговаряме да почнат в отборите да се слагат по 3 играча до 21 години да играят по 90 минути. И човек сяда там и се почва предложението, скандали между мен и там ръководителите от Дели Ормана по време на изпълкома. Аз не съм мислил за европейски футбол, аз това, викам, окей, да. Ти само за български. Да, си мисля за нашия селски футбол, защото ние сме си от село, нали? И съгласува това нещо и взимат решение вече. Белия балет става и казва, няма да са 3, ще са 1. То вече нагласено. И го решават за един човек. Обаче, в наредбата забравили да напишат, че трябва да играе 90 минути. О, какъв пропуск направила оная там, дето обслужва. Започват едни смени, човек. 12-та, 5-та, 7-та минута. Пускат го детето, на 3-та минута го валят. Майка му, баща му на стадиона се чудат какво става. И тръгнахме нещо да правим, което нищо не направихме, хора.